успешно завършване на това тежко състезание. Крум Дончев, Петър Йорданов се поздравява с второто място в тази годишното издание на Рали Твърдица Арена. Четирикратният победител тук Крум Дончев ще почака за петата победа. Но сега можем да ги аплодираме. 4 шампионски титли, кога ще станат победите тук 4? Всяка година идваме тук да се борим така с огромно желание. За съжаление, през първото минаване на отсечката към Елена допуснах една грешка. Просто организаторите бяха сложили един бordюр ме където трябва. И аз го оцелих. Това доведе до загуба на време, но като цяло съм много щастлив, отбора е много доволен от самото състезание, получи се страхотно състезание и честито на всички победители.